Ден продължава. Борислав Гуцанов от БСП вече е пред камерата ни в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Гуцанов. Добър ден. Първо да ви попитам с актуалната дейност, която в момента тече в пленарната зала. Преди минути, доколкото разбрах, от БСП сте поискали доклад за рисковете и ползите от еврозоната. Ако греша някъде, моля да ме поправите, защото, пак казвам, не бяхме в този момент в ефир в пленарната зала. Не, не грешите. Става въпрос, че първа точка от дневният ред е закон за БНБ. Така. И в този закон има основни моменти, свързани с еврозоната. И няма логика да се коментира закона, да се коментира влизането ни в еврозоната, без да има доклад, без да има първоначални данни. Какво всъщност обсъждаме? В крайна сметка, смисълът на обсъждането на един законопроект е да имаш нужната информация и едва тогава да приемеш даденият закон. И е странно, че гуверньорът на БНБ, независимо, че това е поискано от БСП още преди месеци, все още не е внесъл подобен доклад. А в дневния ред днес вече виждаме тази точка. Как се взимат решения? Как се приемат закони без да имаш информация? Пак казвам, това са азбучни истини, което честно казано вече преминава границата на разумността, но в това Народно събрание нищо не ни очудва от нещата, които се случват. Какво касае този законопроект? Законопроект, прощавайте, който е трябвало да разглеждате. Той така че ще бъде разгледан, за жалост, този законопроект, свързан с Българска народна банка и с бъдещето ни евентуално влизане в еврозоната, основни моменти, които ще бъдат гледани след малко в пленарна зала. По, и пак казвам, по процедура, как ще бъде, да. как ще бъде гледано нещо, когато ти нямаш изходни данни. Разбрах ви. Само обяснете, този доклад чисто процедурно задължителен ли е или е ваше очакване, на база на който доклад вие да можете да прецените и да вземете решение как да гласувате в залата? Вижте, няма нищо задължително, но кой и как взима решение, когато няма база данни? Вие чували ли сте такова нещо? Аз за това ви попитах за промените. Вземеш, какво касаят промените? Какво решение ще вземеш, когато е пределно ясно, че влизането в еврозоната има и положителни, но има и отрицателни страни? Виждате, че има доклади, включително на Нобелови лауреати, които говорят по икономика американски, не руски, не български, които говорят, че влизането в еврозоната на бившите страни от соцлагера не е най-разумното нещо, защото ние сме изостанали в определени направления и това още повече води до изоставане. Един път. Втори път, относно данъчната политика. Тя единна ли е на Европейския съюз? Не, не е единна. Тогава как влизаме в единен паричен съюз? И много други въпроси, които мисля, че цялото ефирно време ще го отнемем от зрителите ви. Но пак ние се надяваме, че ще дойде гуверньора на БНБ и ще бъде изготвен подобен доклад. Още повече знаете, че и преди година, когато обсъждахме влизането в еврозоната, отново управителният съвет на БНБ не беше приел подобен доклад и не беше говорил за ползите от влизането ни в еврозоната, както с това и отрицателните страни за българската икономика. Готови ли сме или не сме готови? Ще станем по-бедни или ще станем по-богати? Българската икономика готова ли е за влизане в тази зона? И пак казвам, това не е нормално, но за жалост това Народно събрание, ненормалното стана нормално. И сега да ви попитам, преди да затворим темата за този доклад, всъщност каква е позицията на БСП по отношение на влизането на България в еврозоната и приемането на еврото? Защото по начина, по който говорите и риториката, която имате, по-скоро я възприемам вашата позиция като негативна да влезем на 1 януари 2025 година. На 1 януари 25-та година, на 1 януари 27-ма или когато и да било 30-та година, можем да влезем тогава, когато българската икономика, българските граждани сме готови да влезем в еврозоната. А според вас пак, готови ли сме? Ние ще бъдем готови тогава, когато видим нужните материали, доклади и анализи. Вие можете ли да вземете решение във вашата телевизия, когато нямате анализ какво е вашето финансово състояние? Можете ли да вземете решение как да продължава вашият ефир, ако не знаете колко хора ви гледат и дали дадено предаване е интересно или не е интересно? А тук говорим за цяла държава. И пак ви казвам, ние изкарваме данни на Нобелови лауреати, на носители на награда по икономика, които казват, че това не е добре да стане. И ние не казваме, че не трябва да се влиза в еврозоната. Не, да се влезе тогава, когато България е готова за това влизане в еврозоната. Това е смисълът, когато правиш едно решение. То да е полезно за хората, за държавата,
а не просто да го направиш, защото някой отвън те кара да го направиш това решение, защото той има полза от това влизане на дадената държава, а не ти и хората, за които ти си избран да служиш. Доклада на БНБ ли за вас е ключовия документ, на който да стъпите и да вземете решение и да ми отговорите да или не, готови ли сме или не сме готови? Защото в крайна сметка гледаме и бюджетите, 2,2 на 100 дефицит за миналата година, инфлацията има спад, очакваме конвергентния доклад юни месец. Знаете ли, когато се говори за бюджети, бюджет, за жалост, през последните години в България се прави бюджет заради самия бюджет, бюджет заради самата година. Коя сериозна държава прави подобни бюджети? Или се правят бюджети с хоризонт минимум 5-10 години напред? Не говорим за Китай. Кои са направленията, които България иска да развива? Отговорете на въпроса ми. От коя институция? Пределно от коя ясно, институция? Ясно, единствено от БНБ. Да, господин Гуцанов. Не мога да ви отговоря. Господин Гуцанов, дайте да не се надвикваме. Не се надвикваме. По-ясно от това не мога да ви отговоря. Не може да нямаш доклад от БНБ и да приемаш закон. Вие квалифицирате в момента един момент. Питам ви от коя институция очаквате да получите тази информация? Само БНБ или чакате и други доклади от други институции? Финансово ведомство или от някъде другаде? Знам ли аз? На първо място Българска народна банка. Така. Не може управителният съвет да не се произнесе по този въпрос. Не може да няма доклад по тази тема. Ако е необходимо на базата на този доклад след това да се изискват други материали, разбира се, че ще бъдат изисквани. Но ние не говорим да си купим БНБ едно кило домати от пазара, а говорим за влизане в еврозоната на България. Има ли полза или няма полза? Вие, ако вашите средства станат по-малки, ще бъдете ли съгласни? Господин Гуцанов, не случайно. Да, сега ще ви отговоря. Не, сега ще ви отговоря, защото за втори път правите сравнение. Абсолютно несравними и аналогични са двете неща. Но да, на база на бюджета, който има предаването, на база на рейтинга, който има предаването, на база тези неща, които са на масата, обаче аз ги виждам. И затова ви питам, вие в парламента искате единствено този доклад на БНБ, за да се ориентирате в картината, в обстановката и в това, което се случва, или искате и още други неща да ви бъдат казани, съобщени и посочени като данни и анализи от други институции? И въпроса няма нищо скрито, няма нищо като политическа интрига. Разбрах ли, чакате доклада на БНБ и оттам ще изискате други документи, ако се наложи. На база на доклада на БНБ вече може да се говори за по-нататъчни действия. Също за трети път ви казвам, вижте всичките тези доклади, материали, статии на Нобеловите лауреати и тогава нека да коментираме и тази тема. Защото Полша, доколкото знам, не е член на еврозоната. Унгария не е член на еврозоната. Румъния не е член на еврозоната. Те може би имат по-слаби икономисти, по-слаби финансисти. Хърватия пък е член на еврозоната, влезе, инфлацията изобщо не скочи. Дарахте един единствен пример и то за една Хърватия, която има съвсем други геополитически интереси с нейното влизане. Ако искате и за това можем да влезем да говорим. А пак опираме до геополитическите интереси. Добре. Естествено, че всяко едно нещо е геополитика и политика. Добре. И економика. Господин Гуцанов, този разговор ще го продължим. Силно се надявам, между другото, наистина да излезе доклад на БНБ, за да водим отново този разговор, обаче вече на база данни и анализи, защото това е важно. Абсолютно, когато се говори, да не се сте. Говори политически, а по-скоро експертно в тази посока. Абсолютно права сте за това нещо. Да. Точно така трябва да се подходи, когато говорим за интересите на държавата. Добре, господин Гуцанов, задават се и европейските избори. БСП готви ли се вече за тези европейски избори? Да, има известно време до тогава. И все пак обаче, как ще се случи номинирането на вашите кандидати? Да, много навременен въпрос, който задавате. В събота е Националният съвет на БСП и трета точка в заседанието на Националният съвет е именно евроизборите и начало на подготовката за този вод, който ще бъде началото на месец юни. Знаете, че БСП сме партия на повече от 130 години с ясни традиции. Номинациите започват отдолу от основните партийни организации, след което минават през конференции, общински, районни, градски конференции и всичките номинации впоследствие се разглеждат от Националният съвет на партията, така че да, този процес ще стартира от тази събота. А дали се готвим по принцип за избори? Ние започнахме нашата подготовка веднага на следващата седмица, след като приключиха местните избори, тъй като този резултат, който направихме и който не беше лош на базата на другите политически партии, сме единствените ние и ДПС, които вдигнахме
кметовете. Знаете, от 57 кмета БСП направихме 72 кмета, ДПС от 40 на 45. Всички други политически партии имат сериозен спад в своите резултати на тези избори, но това не бива да ни успокоява, а напротив. Затова започнахме, пак повтарям, една седмица след като приключиха местните избори, начална подготовка за евровота, а реалният му старт ще бъде даден сега в събота. Добре, благодаря ви, господин Гуцанов, за това включване. Те първо ще видим какво ще се случи в събота. Аз също ви благодаря. Силно се надявам, че утрешният ден ще бъде интересен за Народното събрание, тъй като по предложение на БСП има двама министри, които ще бъдат изслушани. Първият е Тагарев за неговото посещение в Съединените щати и безобразията, които там той ги наприказва, дали е така или не е така, дали е било само плод на негов пиар или наистина има подобни действия. И друго, което е чисто прагматично и касае много голяма част от българските граждани, изслушването на Андрей Цеков, министър на регионалното развитие, и на... За санирането. Извинявайте, и другият министър на енергетиката Румен Радев. Това е свързано с санирането на жилищата и енергийното спестяване на всяко едно жилище. Така че утрешният ден ще бъде така доста интересен за парламента. Ще проследим утрешното заседание на парламента, както правим всеки път от среда до петък. Благодаря ви, господин Гуцанов. Борислав Гуцанов от БСП. Пред камерата ни в кулоарите на парламента. След малко, уважаеми зрители, Илина Мутафчиева от Продължаваме промяната, Демократична България. Останете с нас.